Някои решения за засада на световното предизвикаха бурни спорове. Има или няма, сантиметър или милиметър. В крайна сметка останаха някои неизяснени въпроси. На първо място, започвам. Има ли субективен момент? Да, има дори при новата система, която използва FIFA и бе тествана в Шампионската лига. Това е момента на началото на атака. По принцип се смята, че всеки пас назад следва нова фаза на атаката. Така, например, не може да се върне положение от преди 5 минути и някой да е бил засаден и да се отмени гол заради това. Заради това отговаря специален рефер във VAR стайчка. Какво е новото в системата на FIFA? Първо, 12 камери. Те са разположени върху козирката на всеки един стадион. Работят самостоятелно. Те нямат връзка с другите камери и се използват единствено във VAR стаята. Тоест, друг сигнал не може да подейства. На второ място, ето това чудо, в което има един чип, който се казва IMU, който идва от Inertia Measurement Unit. Или то е нещо, което измерва инерция. То работи на 500 Hz. Или всяка секунда праща 500 сигнала към компютър. Какво означава това? Ако топката не се докосва от нищо, линията е така. Когато има докосване от топката, се появява на екрана нещо подобно. Или с други думи, това се използва за да се докаже, че Кристиано Роналдо въобще не е вкарал гол на Уругвай, защото при него линията остава така. Какво се мери на играчите? 26 точки. Във всеки един момент. Тоест, с това, което могат да вкарат гол. Дори рамото, както се случи на един матч, дори и палеца, както се случи на друг. Защо се мери точно засадата? Защото това е честно. Някои казват, че това убива играта. Може да убива играта, наистина, един палец засада е малко. Но от друга страна, единственият начин това да се избегне е да се премахне засадата въобще. Защото, ако се дадат 10 см, следващия довод ще бъде, ами той беше в засада 10 см и 1 мм. Заради това, засадите на световното са най-точните в момента. Най-интересното е, че тази топка се използва и от българското първенство, но, както е известно, чипа е изключен.